Здравейте и добре дошли в днешното видео. Днес ще си говорим за това как сайта да бъде на първа страница на търсачките. Аз съм Вяра от Захара Консулт и ще ви отговоря в рамките на няколко минути какво е важно да запомните. Не е нужна никаква първоначална подготовка или техническа експертиза, за да разберете какво е нужното да свършите, за да се показвате в резултатите на Google и другите търсачки. Така, ако гледате това видео, вероятно си задавате въпроса: окей, аз имам уебсайт, обаче този уебсайт не се показва по никакъв начин на първа страница в търсачките. Той фигурира, той съществува, но когато хората търсят мен, моите продукти, моите услуги или името ми, моят сайт дори не излиза на първа страница. Нуждаем се от допълнителни уговорки с нашите клиенти, може би, да им кажем какво да напишат точно в интернет, за да излезне нашия сайт. Тогава има два въпроса, които трябва да зададем сами на себе си, за да разберем къде е проблема. Първият въпрос е: има ли добре създаден уебсайт? Тоест, този уебсайт сами ли сме си го правили, имаме ли техническата експертиза, програмисти ли са го правили, уеб дизайнери или маркетинг агенция? Това е много важно, защото ако уебсайта, с който разполагате, той не е оптимизиран за различни устройства, не е създаден да зарежда добре на мобилно устройство, на десктоп или просто е устарял сайт от едно време, то това може да е една причина защо уебсайта ви не излиза на първа страница на търсачките. Тоест, самия сайт, когато е създаван, той не е направен достатъчно добре. Ако обаче сте уверени, че с уебсайта няма никакви проблеми, втория въпрос, който трябва да си зададете, и там е разковничето към отговора, е: оптимизиран ли е сайта за търсачки? Какво означава това? Дали сайта, след като е създаден, е адаптиран така, че търсачките като Google да могат да го откриват, да го дават на хората като резултат, да го показват. Ако той не е оптимизиран, тогава сайта ви дори да изглежда прекрасно, за съжаление няма да излиза в резултатите. Нито на Google, нито на една друга търсачка. И ако се чудите дали сайта ви е оптимизиран, защото нямате представа, то лесен начин да си отговорите на въпроса е: работили ли сте с експерт по оптимизация на търсачки? Тоест с SEO експерт или SEO екип, работили ли сте? Защото това, че някой е създал уебсайта ви, не означава, за съжаление, задължително, че той е оптимизиран за търсачки. И това, което ви препоръчвам, е да се обърнете към SEO експерти или, ако вие ще си оптимизирате сайта сами, да се запознаете с основните практики за оптимизация, за да може вашия уебсайт да отговаря на стандартите на Google и другите търсачки и да бъде показан пред повече хора. Това е най-просто практиката SEO и какво представлява тя, като някои предпоставки, които влияят на търсенията, на кликовете, на трафика към сайта ви, е дали сайта ви технически е сдържан както трябва, дали е правилно създаден, дали има бързина, дали зарежда бързо, дали неговото съдържание е добро и качествено, дали е оптимизирано съдържанието, т.е. има си конкретна практика, наречена SEO Copywriting, която се следва, за да може текстовете и блог статиите, продуктите и услугите ви да излизат в търсачките. Дали има положителни потребителски сигнали към вашия сайт, т.е. хората като посещават сайта, прекарват ли много време в него или напротив директно го затварят. Говорят ли за него в социалните мрежи, изпращат ли си го, препоръчват ли си го или не, и линкове, т.е. къде има линкове към вашия сайт в интернет, отново има ли активност, споменавания, свързани с хора, които препоръчват вашия сайт. Това са едни от основните параметри, които трябва да вземете предвид, и ако вашия сайт не отговаря на тези предпоставки, параметри за оптимизация, то тогава трябва да се обърнете към SEO експерти. Ако имате нужда от оптимизация и искате вашия уебсайт да бъде на първа страница на търсачките, може да се свържете с мен и с колегите от Захара Консулт. Нашият уебсайт е zaharaconsult.com. Може да ни пишете и на hello@zaharaconsult.com. Очакваме ви и успех!